вече с новините от Казанлък и региона. Тестваха БГ Алерт системата в област Стара Загора. На 29 ноември отново е планирано такова известяване. Във времето от 12 до 12:30 часа на територията на цялата област Стара Загора се проведе тест на новата система БГ Алерт за предупреждение на населението за извънредни ситуации и бедствия. Проверките за техническа годност се провеждат на регионален принцип с изпращане на съобщения до мобилните устройства и на крайните потребители през мрежите и оборудването на мобилните оператори. Тестовото съобщение, което се разпространява, получиха мобилни устройства, които поддържат технологията Cell Broadcast Service и е съпроводено със специфичен звуков сигнал и вибрация, дори и при активиран безшумен режим на устройството. От Министерството на вътрешните работи допълват, че след регионалните тестове ще бъде проведен и национален тест на територията на цялата страна, който е планиран за 29 ноември 2023 година, отново между 12 и 12:30 часа. Тестово съобщение, тест МС. Това е тестово съобщение от системата BGA от RT. Не е необходимо да предприемате никакви действия. За повече информация УУ БИК. Продължаваме с криминални новини. На 20 ноември в 16 часа и 41 минути в районно управление Казанлък е получено съобщение в фирмена база, намираща се в землището на село Копринка. Група от лица извършват кражба на метали. Изпратеният незабавно на място полицейски екип е задържал двама мъже на 39 и 40 години от село Копринка и един мъж на 23 години от село Габарево, които са се намирали в непосредствена близост до леки автомобили, на които са били натоварени листове ламарина и метални профили. Извършен е оглед, при който е установено, че за времето от 1 ноември до 20 ноември тази година от електронна везна за товарни моторни превозни средства са отнети около 20 метални профили с дължина на всеки по близо 3 метра, както е неустановено количество платна от ламарина, с които е покрита везната. В районно управление Казанлък е образувано досъдебно производство. Автомобилите и намерените в тях вещи са иззети, а работата по случая продължава. Български пощи стартира традиционния детски конкурс "Най-красиво писмо до дядо Коледа". Ето и пълния регламент. Български пощи стартира традиционния детски конкурс "Най-красиво писмо до дядо Коледа". Крайният срок за изпращане на писмата е 18 декември 2023 година. Условията за участие в конкурса са правилно изписан адрес на подателя, за получател да бъде посочено само за дядо Коледа и да бъде заплатена пощенската услуга. Всички писма, отговарящи на условията, ще получат отговор лично от дядо Коледа, а най-оригиналните и красиви писма ще получат и подаръци от него. С цел защита на личните данни на всеки един от участниците в конкурса, следва в съдържанието на писмото да не се изписва адреса на подателя. Адресът да се посочи единствено на плика. Същият ще е необходим на организатора на конкурса за осъществяване на обратна връзка и на получаване на подаръци от спечелилите деца. В съдържанието на писмото, с което ще се участва в конкурса, е необходимо да се посочат само 2 имена на участника. Отличените писма след приключване на конкурса ще бъдат предадени за постоянно съхранение на Държавна агенция "Архиви". Участниците в конкурса "Най-красиво писмо до дядо Коледа" с писма, рисунки, стихови, апликации и други стават притежателя на организатора на конкурса Български пощи, които могат да ги използват по избран от тях подходящ начин. Няма ограничения за това как ще изглеждат детските писма, дали ще са ръкописни, печатни или придружени от ръчно изработени изненади, остава лично решение на децата. Днес отбелязваме Световния ден на телевизията. Нейната история тръгва от шотландецът Джон Логи Беърд, който пръв демонстрира придвижване на движещи се силуети през 1925 година. Ето и повече. 21 ноември е обявен за Световен ден на телевизията. Шотландецът Джон Логи Беърд се смята за изобретател на телевизията през 1925 година. Доста по-късно, през 1996 година, Общо събрание на ООН обявява датата за Световен ден на телевизията. Първия по рода си Световен телевизионен форум се провежда през 1996 година в ООН на 21 и 22 ноември. Целта на този ден е хората да обсъдят колко важна е телевизията в живота ни. Нейната история тръгва от шотландецът Джон Логи Беърд, който пръв демонстрира предаването на движещи се силуети през 1925 година и на движещи се монохромни изображения година по-късно. Неговият сканиращ диск генерира изображение с резолюция от 30 реда, достатъчни за разпознаването на човешкото лице чрез двойна спирала от лещи. Началото на модерната телевизионна технология е поставено през 1930 година от американския откривател от руски происход Владимир Зворикин, който изобретява кинескопа. Идеята за плазмен телевизор се ражда през 1930
1936 година, когато Кюлман Тихани описва и принципа на действие на уред с плосък екран. И завършваме с спорт. 11 медала спечелиха спортен клуб Таеквондо Екстрим от международния турнир Купа Пловдив 2023. Златен медал завоюваха Мартин Русинов и Диан Драгнев. Сребърен медал взеха Мария Стойнева и Мария Атанасова. С бронзов медали са Милен Георгиев, Васил Стайков, Никола Колев, Иляс Расимов, Даниел Петров, Огнян Кирилов и Габриел Петров. А това бяха всички новини от днес. Приятна и спокойна вечер!